Здравейте, хора! Аз съм Исейт. Длаксо го няма. Това е нещо като кратко клипче, в което ще ви покажа набързо на кои игри ще снимам. Задължително ще снимам на тези игри: Drakensang, Assassin's Creed 3, Minecraft, Gear Up, Saints Row, The Third. За сега това. Може и на Firefall. И на Team Fortress 2 ще снимам. На кои игри няма да снимам? Няма да снимам на Far Cry 3, на Black Flag, няма да снимам на Counter-Strike, на Defiance, няма да снимам на Spurs, ще си помисля, на Heavy няма да снимам, на PES ще си помисля, Stranded Deep няма да снимам, на Star Wars The Clone ще снимам, може би. И това не е сигурно. И да, това беше от този клип. Кратко влогче. И айде, чао! Това беше от мен за днес. Абонирайте се и така нататък. До скоро!